В този урок ще говорим за модифициращите клавиши Alt, Shift и Control, които променят поведението на Photoshop, инструментите и прозорците за настройка. Избирам първо инструмента за селекция. Така изглежда създаването на нормална селекция. Когато задържа Shift, няма да създавам вече правоъгълник, а квадрат. Когато задържа Alt, центърът ще се премести и ще е там, където съм почнал. Това е нормалното поведение. С Alt става така. Тези модифициращи клавиши могат да се и комбинират. Например, комбинирам Alt с Shift, за да създавам квадрат и центъра да му е там, където съм почнал. Сега нека да отидем при елипса. Когато искам да създам кръг, задържам Shift. Тези клавиши работят по един начин преди да сте започнали селекцията и по друг след като сте започнали. До сега ви показвах как работят след като сте започнали. Нека да видим какво става преди да сме започнали. Вижте това плюсче, което се получи. Това е Shift и то добавя селекция. Веднъж като я започна, мога да отпусна Shift, ще продължи да добавя с плюс и сега пак ще натисна Shift, за да стане на кръг. С Alt изваждаме. Например, отпускам Alt, сега ще задържа Alt и Shift, за да извада перфектен кръг от средата. А пък когато задържим Alt и Shift преди да сме започнали, може да направим Intersect, което всъщност прави застъпваща селекция. Ще направя отново, например, искам само тук. Тази ми харесва повече, затова оставям. Сега ще я запълня, за да преминем към следващия инструмент. Това инструмент е за преместване. Без да задържаме нищо, променяме свободно. Когато задържим Shift и тръгнем в някоя посока, преместваме хоризонтално. Ако тръгнем надолу и задържим Shift, преместваме вертикално. Също така може да го преместваме и диагонално. Нека да отидем в Edit Free Transform. Сега тук, нормалното поведение е това. Когато задържим Ctrl и натиснем върху тази точка, поведението ще е друго. Както и за тази точка. По този начин променяме само вертикално и хоризонтално големината. Когато натиснем Ctrl, вече може да създадем перспектива. Също така това работи и за текст инструмента. Когато задържим Alt и натиснем, може да зададем точни размери на параграфа. Сега виждате тази точка тук за ротиране не ми дава да я променям, понеже има текст отгоре. И само го селектирам. Когато задържа Ctrl, вече мога да я променя. И сега да завърта спрямо нея. Това също така работи, когато искаме да променим, например, дължината на параграфа. Понякога тук не ни присветва, за да променяме. Но ако задържим Ctrl и отпуснем, ще ни разреши да го променим. Също интересно е какво правят тези клавиши с Pen Tool. Сега започвам с една точка, след което правя втора точка. Сега третата ми точка, ако я сложа тук, виждате, получи се това заобляне. Ако не искам заобляне, мога да се върна на предната точка и да натисна Alt и директно върху точката. Сега когато натисна тук, вижте, получи се права линия. По този начин, например, може да си направим много бързо тази форма. Искам Alt. А пък тази форма без клавиша Alt ще изглежда по този начин. Виждате разликата. Тук имаме заобляне, а пък тук нямаме. Сега ще отида в Filter Gallery. Избирам някой ефект и променям настройките му. Във всички тези прозорци, когато натиснете Alt, този Cancel бутон ще се превърне на Reset. И ще рестартирате настройките както са били преди да започнете да ги променяте. Другото нещо е, например в Filter Gallery, тук имаме ръчичка, с която преместваме, но когато задържим Ctrl, имаме вече Zoom, когато задържим Alt, имаме Zoom Out. Сега виждате на този слой имаме този елемент. Искаме да му вземем селекцията.
Когато отидем върху леера и натиснем Ctrl, може да вземем така. Или пък да вземем само селекцията, без елемента, когато сме в елемент за селектиране. Сега, когато задържа Ctrl и Alt, виж тук върху леера точно трябва да съм, и натисна, мога вече да изваждам, или когато задържа Ctrl, Alt и Shift, да правя Intersect. Сега ще го повторя, като този път извада с Ctrl и Alt. Нека да отидем в Burn Tool, инструмента за изгаряне. Нормалното му поведение е това. Когато натисна Alt, моят инструмент се превръща в Dodge Tool. Сега ще отида при четката, например. Когато задържа Alt и десен бутон, мога да променям големината на моята четка. А пък когато искам да взема някой цвят, например, първо ще сложа няколко цвята. Сега да го рисувам с четката, мога да натисна Alt и да избера някой от цветовете по екрана. И след това да се върна тук. Както виждате, Ctrl, Alt и Shift променят поведението на всички инструменти, както и на повечето прозорци. И са доста полезни в много случаи.